Какво става там? Бута. Давай. Ще изключваш ли? Къде са ключовите? Я запали колата. Запали татя колата. Айде запали. Ще палиш ли колата? Чакай да те видя с какво правиш. Ага. Айде запали колата, тати. Брум. Брум. Пали. Що ни пали, бе? Айде виждаш, що ни пали. А? Манде натиска там копченцата. Какво правиш сега? Те не са натискат ти копчета, бе. Айде пали колата. Запали ли? Бута, хайди. Хайди. Пали, тръгвай. Хайди, няма да спим по цял ден тук. Брум. Хайди, Бута. Хайди, карай сега. Карай. Брум. Сменяй скорост. И ти още не можеш да запалиш, така скорост да сменяш. Ще паднеш. Не, там какво пипаш сега? Ще остане огледалото в ръцете.